Put some salt on this. Ой. Здраво. Вон мы тупо ржу видео. До нового канала тусним на Майнкрафт Hypixel и се. Да. Сам Майнкрафт. Нищо друго. Може некои пътове. Да. Не знам шо. Добро. Два нов мод, много интересен. Може да гледаш 360 на сегде. Не, ти кам нещо с Кришна, аз го снимах това. Да, това е лъжно, Енджи. Йой, протекти, Бело, ти го протектиш. Бой мое видео, бой мое видео и ти го протекти, Бело. Оди, бро. Иле, аз ти го снимах това. Добро, аз ти го снимах. Да, ой, протекти, Бело, ти нарашат. Добро, дай ми Енстон, бам, Енстон. Енстон, пока. Бум, бам, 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 бам. Ей, ти е. Бум, бум. Бараба, бум, пел. Инче е во... Шо беше то? Аз бам пакенти. Бируш. Опа. Ти ли това мислам да ти е на утепът? Може да додадам още една протекция. От я всеки път сакам да додадам повече протекции. Инче за не знам кога, дали утре или на ден, ке имам нов PC. С истите работи. Не бахнаш. По-яки. Да, нов PC. Е, ти купуват сварно нов компютър. Да, ама на него ке додадаме. Йей. И ки има по-квалитетни видео, ей. Добро, ай... Замадай им дой апгрейдни, ой апгрейдни, дали шарпнес или... Ам страх, нямам поцки. Протекшн. А. Нямам поцки, хелп ми. Е, как отиде до там, жити? Хелп ми, ам дайн. А кой котка? Why did you do that? Кой заоламента ту? Инче, ако сакате, можем да снимаме и на... на английски, ама то... Не. Why would you do that? Не сме македонски, не пълба македонски, те снимаме. Шарпа на свили... Не, Reinforced Armor, я не си я не това. Ало. Ще правим Вова тук... Аз ще вам жаля. То най-дълго ме нервира. Пушим по блокс. Пак, пак на блокс. Вау, много си я! Колко блокски... Блокски? Колко коски взимеш на един път? Вау. Мисля да ти достойнам бед. Достроим! Грин бед достой! Now let's kill them. Но папа. Един е, и беше само едините бубаста. И то на... Сега ще кажеш, буйцата са бубаста, един глутапах. И едините мутапах. Добро, гринки ги отепме, Вальда. Стой, сорт, нем да се купам. Ми трябва айрона за коцки. Добро, доволно се би. Сай ще ураш, най. Що те правим на друго, съм да ураш? Дори не избегал. Грин са умрани буквално. А, дай ли два дай? Два дам. Що да взем, шарпнес? А. Сини са, сини са там, Каиле. Го тепам сини, окей. Много ми спарсин. Не се почуви там. Има шарпнес. Много ми спарсин. Това пак ми спарсин. А темно сини или светло? Темно. Аква тия беше у нас супер фигит. Че, аква седеят? Ага, ние сме до нашия бил капат, това просто не знам да я поможем. А, ти.
što voliš. Koji scare? Ja sam pro prankser, ne ni sakam to prankam. Ko sakam da prankam, nekoj ne mi uspjava, ko ne sakam mi uspjava. Come rush with me. Cause I'm protection again. The kills we will get. So when does the balance will come? Good. Oh, some emerald! Ти в синьте, що да там? Я скисі купим Diamond Armor. Що в мою хату? Не звучи, мог бити сніп, хакер. Тут-то па? Не, їм Diamond Armor. Добре, ваки бі образи рунда. Ти мауза, не сам тут кудельний опікан? Aš ne marmarai, jim iš gauda. Aš dar jiem duvom. A, sinit gauta, pa jas lak, ty si dead. Jiem vų čestu 2 emeralda, šo da kupom? Ne vidi bi. Ne, ne vidi. Invisibility kupih. Aide, let's go kill everyone or get more diamond. I mean emerald. Kupojaki emeralda za zimu. За мой Diamond Armor. Там, блин. Все руку на микро. Зам. Тебе 6 эмералда. Декси ты буква А. Там тебе 3 эмералда, там ты уж ты 2 има. Значит, я скажем, уж ты 2 за и я синий пизда сидим. Уж ты white устанавливаю. Ти треба 8 за, за армор и за инвизибл. Знам 8, я ем 8. 8 имаш. Тук има най-много емералда на вама, помислям. Не съм. Инче, ако не услышите обаво, няма е добър микрофон. Андо. Дек дойме? Цървенка да си купме нещо, да си изкупме. Цървенка, дед ли? О май гад. Дед са цървент? Добре, я тук съм. Ние сме против... White! Baby, then what? Give me all boss money. You grab me tools and this is better much a tool. Okay, then I'm bow. Okay, no bow. You bring me invisible, you step on me, you put it up. Да, то е добрый да. Декса, бери. Я баста не ино. Я я попал. Айде, гераш ме. Че, там са они? Кой е белта база, дека? Белта база, а? Я вада не е. Не, вай грей. А да, грей. Не бе белт. А, грей, грей. Белта база. Рамушка. Кой знае, дека? Белче, имам голден пикер. Само ако... Или само ако има... Обсидиан. Е, толки бе веке? Ти ке беш майнер от яските протектам. Ама инвизабилити им най-да ги бъркме, да има бъркме, да ги бъркме, да ги бъркме, да ги бъркме. Как я найма баста, ке са инвизме и ке ирашме. Да. Не съм да цел не допин. Да, я иди. Не, не, я иго. Ело. Не там, кот. Е тука. Да се спасаме, не победиме. Ама да. То беше се за гол видео. Добра игра беше второ место. Ай, чао!